Как се издават заявки за транспорт? Имаме два варианта да влеземе: от курсове добавяне на курс или от самата начална страница бутона добавяне на курс. Най-отгоре са ни данни на клиента. Сега ще ги въведем набързо. След това тук са ни важни полетата релация и наво и клиент. Това поленце ни е за номер на заявка към клиента. Имаме данни за адресите. Най-важното, за да издадем заявка, е поленцето продаден. Трябва да бъде маркирано да. И след това ни се отварят допълнителни данни за продажбата, където вече може да си изберем превозвач, сума за която продаваме курса, автомобил на превозвача, падеж в момента ми се записва автоматично, може да си избере друг падеж, някакви допълнителни условия, които искаме да се показва в заявката, номер на фактура и дата на фактура. Попълваме, когато вече превозвача ни изпрати фактура. Сега само трябва да натиснем запис и заявка и директно ни се показва заявката. Като имам бутон изтегли, ще ни се отвори PDF или изпратим имейл. Може директно да изпратим през софтуера фактурата.